Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на тази нова поредица, на този нов мод пак, на този нов свят. Да, ако не сте отгатали от заглавието, днес намираме в моднатия сервер на пакта, базиран върху The Pact Pack. Това е нашия мод пак. И както виждате, аз съм Сова, или по-точно това, Сова ли е или Бухал? Бих предположил Сова, само заради цвета на перата, но както виждате, ето тук пред мен има едно черепче и там се случи един много лош инцидент, който ми коства много време да стигна тук, но надявам се всичките ми работи да са тук и да. Между другото, по принцип, когато съм с птица, би трябвало да мога да летя, но уви, имаше проблеми с това нещо и не може да се, да, се лети. Не съм пробвал дали може да се планира, в смисъл ако скочим от някъде да планираме, но предполагам, че ще изпробвам и тази функция, но нека всъщност се превърнем в нормален човек, защото не ми харесва да съм нисък. Да, сега. Между другото, преди малко убих един King Slime и той ми дропна ето това нещо. King Slime Excavator. И това предполагам е нещо като лопата. Хилън спа, добре. Нещо като лопата, но има и 7 атак демидж, така че е нещо ценно и мога да го ползвам като меч. Така че си го запазвам. Но причината да дойда до ето тук, до това място, до този байаме, търсих какво има наоколо, около моята база, и която ще ви покажа след малко, всъщност тя се намира ето там. Едно от многото дъта. И си търсих интересни дървета, с които да строя. Да. Намерих ето това нещо ето тук, пред умра. И вижте само как изглеждат неговите планкове. В смисъл, това е просто next level. Със сигурност ще използвам това дърво за част от проектите ми, които съм замислил. Естествено, ще ви дам малко повече информация по тях малко по-късно, когато се върнем до нашата база, но за сега имаме една важна задача, а именно да съберем саплинги от това невероятно дърво. Както виждате, вече събрах саплинги на черешовите дръвчета, които изглеждат уникално, в смисъл са в, нали, черешови дръвчета. Та, сега няма ли някъде кобълстон? Защото ще ми отнеме години просто да отсека това дърво с дървена брадва. И предполагам, да, ето там има стоун. И това е нещо ново, не съм го виждал какво може да е това. Окей, това е праскова. Найс. Прасковата храни 2 бучета и половина. Окей, това е добра храна. Та, между другото, сега като казах добра храна, с Хилън сме в сървъра и това коментирахме, че буквално ние сме се превърнали в вегани, тъй като няма почти никаква храна, няма почти никакви животни и естествено, само единствено разчитаме на майката природа и те и нейните плодове, за да се прехраним. Та, да, круши, асорти и всякакви други плодове, малини, капини и така нататък. И така, дами и господа, единственият помен от това дърво стана ето тази рокава пръст тук. Но нещо, което ми се струва ненормално, е, че това дърво не иска да пусне никакви саплинги. Той имаше супер много листа, част които вече изчезнаха, но все още няма саплинг. И не знам дали трябва някакъв специален инструмент, нещо, за да събера саплинг или нещо такова. Доколкото знам, имаше част от някой мод, мисля, че точно Biom Soplane, където имаше някакъв инструмент за събиране на листа, но може би се бъркам. За сега просто не знам абсолютно нищо относно този мод и само мога да се наслаждавам на неговите красоти и
Да, съжалявам, че си загубих време, за да си като това дърво. Исках, тук много исках един саплинг, защото дървото е адски красиво, но уви, явно саплингите са рядкостта. Сега, мисля, че 3 саплинга от чери дървото ще са ми достатъчни, но друго нещо, което исках да видя е дали всички черита са еднакви. Да, и това е нормално чери. Ясно, просто идват под различни размери и цветове. That's what she said. И не знам дали това е нормално ето тук. Наистина не знам дали е нормално. What? Парасетата падат, окей, значи със сигурност не е нормално. Но, като казахме прасета... сега мога да се морфна в прасе, да. Псо, това е най-уникалният мод. От всички. Вече съм прасе. Оинк! Та, нека се... морфна обратно в... човек и... да продължим с... Вау! Това нещо тук наистина ме притеснява. Да... да но е само от мен всъщност, ако направя така... Не. Мисля, че имам още предчувствие, че не е само от мен. И може би е доста по-лошо, отколкото си мислим, но... е далеч от мен, тъй че... И така, дами и господа, прибирам се аз. И вижте какво става ето тук. Натъкнах се на ето тази секта тук. Вижте ги са някакви странни, някакви червени и правят някакви водомагии там. И тоя пич има супер много кръв и са някакви адски бързде. Окей, тук вече усещам просто мале, той със един удар ме свали на толкова сърца. Оле, да си направим тук една куличка бързо и всичко е наред, всичко е ток. Ай, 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 ай. Че са и трима. И защо не мога ги стигна от тук? Това би трябвало да са колко? 3 блока, 4. What? Но не, нека се снижим едно. И да се надявам, че няма да може да ме удари там. Пичовете са някакви адски силни. What? И она там отиде да се бяга. Бягай. О, вече може да се превърна в един такъв. Окей, това ще го изпробвам малко по-късно. Може би ще ти даде малко повече сърца, не знам. Но... те са някакви адски силни вече, колко време стана го бия, нека хапнем тук една курочка бързо. И... о, пусна нещо. Той другия пусна нещо. Дейм! Мат някакви интересни дропове, добре. Вече сме едно на едно, би трябвало да го отрепеме от бой. И окей, вече оставаме един на един с той печага тука. Той не чак толкова силен, когато е сам. И сега ще изяде курката. Та сега, нека ни какво всъщност ни дропнаха тези приятели тук. Crimson Cut Helmet. What? И някакъв войци и нещо. Holy moly, това е... What? Не знам всъщност това май като Iron Armor, обаче изглежда брутално. What? Така, нека се вземем сега със ето тези господа тук. Останалите сектанти. Оле, мале, още трима такива. Откъде излиза тя, бе? Майка ми, олеле, мале, огньове, прослети, окей, вече съм до тук. Края вече просто има реперинио, пеперинио и май по-добре ги оставям на мира вече там да си вършат сектантските работи. Мале, някакви работи се изстрелват срещу мен, какво става тук, не знам какви са тия, не знам. Та, аз мисля, че така малко им развалих партито и така доста... ме набиха за това, обаче все пак това нещо тяхното обелиска им Елдрич обелиска им е мой, така че аз съм циганска душа и като Хасан види флаг, Хасан прибира флаг и това нещо тук вече смятам, че е мое, заслужено мое и вече си имаме два флага. Другите успяха да си ги изнесат, но все пак това, че дойдох тук, беше доста добре, защото в противен случай най-вероятно нямаш да забележа това село от среща. Та, сега набързо ще отидем да погледнем какво има в това село и дали може да си приберем нещо от там.
И между другото, ако сте забелязали, смисъл, мод пак е адски красив. Насякъде има различни цветя, различни птици и абсолютно всичко. Това е някакси по-интересно село. Смисъл, това не е нормалното село. Аз поне не знам в нормалните села да има такива къщички. Да, то определено е някакъв нов. И да видим какво продаваш всъщност. Иска Jungle Barricade за... А, това са от нея храчета, които дават, да. Не, не, не. Малко ще го обера тоя приятел. So, what? Какви неща има тук? So, не знам за какво се използват тук някакви есенции работи, обаче си ги оставя временно и тук. Неща, които не са ми чак толкова нужни, предполагам. Например, това няма да ми трябва, това... А не, всъщност това ще си го взема. И тези растения тук, например. За сега няма да са ми нужни. Cobblestone, да, и ще се прибера. Ето тези неща дават някакви reinforcement, нещо. Reinforce 3, добре. И другото, което искам да прибера от тази къща, са ето тези crafting table, понеже аз не знам как се крафтват и pattern chest. Това го взимаме просто. Изобщо всичко тук ще му приберем. И тук има някакви Eternal Essence и не знам дали това се струва да се взима. Ябълки, например, няма да ми трябва сега. Да. Друго какво мога да оставя? Това ще оставя със сигурност. И... Добре, това е Essence. И този. Та, мисля, че му прибрах всичко. Нека всъщност видим на покрива какво има. На покрива няма нищо. И то приятел си мисля, че ще е полезен, така че ще го затворим някак си, за да не бяга. Примерно така. И... Да, така мисля, че е добре. Та... Друго нещо, за което съм дошъл е да им събера книгите. Книгите ще ми трябва най-вероятно. И... Това мисля, че ще е последното нещо, което взимаме от това село. Всъщност, интересно е защо има две църкви. Аз не съм сигурен, че едното е църква. Да, определено едното не е църква. Едем какво има тук. Талномикон. Knowledge Fragment. Това са неща, които съм сигурен, че са адски полезни, обаче не знам за какво се използват. И ще... Абе, ще взема да ги взема всичките. И така, на покрива има ли нещо? Ноп. Той е Glowstone, евентуално мога да се върза с него. Тук в църквата, ако има нещо, най-вероятно няма. Да. Това са тази сграда и другата. Унази ето там най-вероятно са си оригиналните сгради. Тук има още някаква къща. Трябва два вилангера. Окей. Те ги оставям просто на мира вече. Няма абсолютно никаква храна, което е малко лошо. Не знам къде си оставих ябълките, но предполагам ще мога да стигна... Не, абсурд, 200 метра има от там. Ще трябва да дропне това и да си взема ябълките. Те ще са ми нужни, определено. Нека ги издем набързо ябълчиците. И... По-нататък, когато разберем за какво реално служи този приятел, ще се върнем за него. Но за сега го затваряме ето тук, за да не бяга. И пътя към нашата колиба. Та, нека ви представя моето място, което си избрах. И това представлява то. И всъщност идеята за цялото това нещо е, че това тук ще стане на пчелин. И затова... Си избрах това място именно поради причината, че то е сравнително равно. И също така има доста кошери. Там има един зелен кошер, там имаше един сив, един бял, който свети и... Мисля, че един син някъде нататък. Та... Идеята е, че това хъмче, което виждате отсреща, там ще има къщи на него.
И най-вероятно в планината ще има вкопан честро, нещо такова. И тук, тук вече ще се развихрим и ще направим един наистина огромен пчелен. В смисъл, ще има стотици такива кошери един до друг и ще се опитаме да развием пчелите колкото се може повече, защото може да има невероятни ползи от тях. So, пчелите в този мод, окей, това няма как да го взема. Това между другото ми е временни източник на храна, само боровинки и малини. И всъщност аз сега нямам достатъчно честове, така че нека напъхам някои от тези неща тук и да си направя малко честове. Няма са никак излишни. Та, това е времената ми колива. Има легло, място честове и това ми трябва за сега. Така не се прави чест. What? Та, може би това ще го махна тук. Така, и тук ще сложим още някакво чест терината. Може би още един голям чест. И така. Та, време е сега да разтоварим всички неща и да анализираме всъщност какво сме взели днес и за какво може да се използва. Всъщност това най-вероятно няма да бъде много лесно и най-вероятно няма да стане този епизод. Но това е нещо Copper White Guard Tinker's Construction. Окей, това е нещо от Tinker's Mod, така че нека си наслагаме нещата от Tinker's ето тук. Примерно така. И трябва да имам още една маса, ето я. Така, това е Crafting Station, това е Pattern Chest. И тук има още нещо. Това е Reinforcement май. Да, тук може да правим някакви по-здрави кирки и така нататък. И тук има нещо интересно. Та, мога да наслагам тези раз... Не, не мога да ги наслагам там. Та, тогава този чест, мое място там, ами... Всъщност, взех ли го? Да, взех го. Този чест временно ще го сложим, примерно, ето тук в стената, ето така. Колкото и странно да изглежда. Но тук ще се държим временно ето тези работи, които взех преди малко. И това всичко ли е от Tinker's? Да. Всичко е от Tinker's и... Това е Tomcraft, Tinker's и това предполагаме от Tinker's, да. От Tinker's, да. Имаме и още едно нещо, което забравихме да сложим и това е Part Builder-а. Part Builder-а, който може би ще го сложим мето тук. Така. И да, мисля, че разтоварихме абсолютно всичко. Не. Тук ще забелязах това и най-вероятно има още нещо, да. Та вече мисля, че това е всичко. Тези работи тук са от Tomcraft. И нека ги сложим временно в ето този чест. Това е Tomcraft, Tomcraft. Това е Tinker's. И да видим тук. Тези са от някакъв друг мод. Това е от Tinker's също така. Tomcraft. И друго кое е от така ли от Tomcraft. А, да, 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 тези неща. Мисля да си ги сложа за сега. Ето тук пред вратата. За да стане още по-цигански това място. Но изглежда интересно. И всъщност. Дали може да се сложат на земята? Не! Предположих, че ще стане нещо такова, предположих си, вау, това е нещо. Но да. Мамка, сега няма достатъчно пръст да го оправя. Та, моля, без повече крипъри. Та, ще сложим тези работи ето така. И естествено ще чупих блокче вместо това нещо. И така. Мисля, това да бъде всичко за този епизод, тъй като имам доста неща, да открия доста неща
off camera и следващия епизод да направим така доста по-стабилен прогрес. Обърних, че и този епизод не направихме никак малко прогрес. В смисъл, намерихме тези работи, намерихме тези брони, сумата и неща, селото и дървете и така нататък. Та следващия епизод наверно ще има повече неща. Така че, абонирайте се, subscribe, subscribe. Харесайте клипа, ако наистина ви е харесал. Дислайкнете го, ако не. И с вас ще се видим следващия епизод. Чао, бао!